приятели, аз съм Диан Златанов. Намирам се в град Павликени в хотел Бора. Искам да ви го презентирам, защото в него има много уют, история и, както видяхте, впечатляваща панорама. Заповядайте с мен, за да видите за какво става въпрос. Намирам се в спа центъра на хотела. Както видяхте, имаме външен басейн, вътрешен басейн, джакузи, сауна и най-голямото съкровище на комплекса е, че има топъл минерален извор, който се намира в имота. И това е подходящо за всякакъв вид процедури, които са много полезни за нашето здраве. Сега ще ви разходя. Комплексът разполага с 9 двойни стаи и 4 апартамента. Както виждате, са доста просторни и широки, предлагат всички екстри за прекарване на една приятна почивка и най-голямата екстра за мен е спокойствието в Боровата гора. Хотелът разполага и с бар-ресторант, който капацитета е 170 човека. Както виждате, имаме гледка към Боровата гора. Това разполага за много шумни партита и събития. Накрая искам да ви презентирам едно много интересно място, както видите, зала за конференции, пресконференции, събития. Ще ви очаквам на оглед и ако имате нужда за повече информация за хотела, комплекса, аз съм на ваше разположение. Диан Златанов. Благодаря за приятната обиколка и до нови срещи! РБГ. Ние се подписваме под нашите обещания.